И здравейте, къзата! Аз съм Коко Къза, днес мене е Бобито. Прогеймър! Как сте, къзата? И тук сме с някакъв тълата по тим и да... Голя! Виждате ли? Wie heißt du? Dein Schwein. Само да видите фейсбуците, какви сме таланци. Да, бе, брато. Много ясно, ние всички подкрепяме Франция. Моя страна! Моя Франция! Айде горе вдясно. Да, забиваме. Дай. Аз съм чипса, тъпото, опе. Майната ти. Майната ти! Къде си ти? Къде си, бе? Не знам, И да, играеме с ботове. Аз съм си, да. Ти не си. Аз играя. Хай! Защото на Гари ми е тъпо, е така, просто да се събирам, затова имам ботчета, които ми помагат. И ние се сложихме ботове по причината, че сме рода. Да, бе, много ясно, бе. Ние имаме 100% по кожа и 0,0. Как лапа, Да, бе, брато, много ясно е! На нашите компове добре, че им купуват скоро някакъв нов. Хубаво, че... Брат, тук са, примерно, ако знаеш колко бочета пролетяват. И при мен може да се каже нещо подобно. Ела тук, Джодас. Поради причината, че в Италия се случиха терористни проблеми и ние просто уважаваме Италия и си направихме във фейсбуците италианци. Да, бе, аз си смених снимката на Меси, си я смених на череп и си набравих на Франция, защото със снимката на Меси е ужасно. Не, Меси е велик. Какво? Не, като много симулант. Да, бе, брат, аз имам, между другото аз съм си направил от пейнта такива. Направил съм си на Роналдо и на Меси, ама на Роналдо е някакво тъпо, защото си я направих. Тук Роналдо е жена. Роналдо е жена, официално заявено. Базикам се, бе. Роналдо си е мъж, ама е симулант. Да, много голям. Пиксо! Ето Сириус! Аз се то Стим. Не, бе! Готово спейскане. Ама той е Тим Коко. Видвайте! Ма той на мене ми е тим. И на тебе ли? И на мене. А вратото, аз започнах да съм тим с него. Не бъде, аз започнах първи. Започнах. И това да сме тим с него, тъй че какво говори. Брат, но някакви бъдва има. Хубаво, че колко къза е правим и как да си ги сложа. Защото ние сме къзата които са колко къза, които са да бест. И ти ли си на едно място и на 10? Да, аз съм на 10, да. Окей. Аз съм отдясно. Аз съм с този лов. Къде ще се намирате? Ами... 3100. Виждате, че съм на майка ми Фейсбука поради причината, че на моя съм много голям левел и нямам толкова много скинове и съм с първия само. И искам да съм с втория, защото повече на кеф. И сега... Той ме изяде. Кой? Той лов ме изяде. Не мога да те изяда. Това ще е било, може би, на погрешка. Изяде ме, той стане тим с толата Сирия с другия. Спомням сега, ако не видиш, ще стане тим с мен. Пати лайното. Видях ти бота. И аз виждам твой, в момента съм пред него. Като някаква стара бабишка. Ето Сириус, това ти ли си? Къде бе? Аз не те виждам. Help me!
Абе, кой не е близо до тебе? На мен ми е Call to Big. На мен ми е... от... Такова беге, виждам, че това е ботчетата. Те ме изядоха вече. Диской скин си справили с втория. Втория. Да, ти? И аз съм с втория, защото аз мога да съм и с другия, първия. Аз съм с първия. Брато, аз след това клипче отивам да си взема 20-те стинки от телефона. Ей, стинка! Ще направя една стинка, разбрали? Вау, кой ще ги правиш тия пари в телефона? Ами, ще имам 270. Да, имам предвид това. И аз се ги вземам, чакайте да ви запичуи. И девете пичуи. Или ходи, гиляли. Тумата Блейз. Тумата Блейз ми. Аз съм при това на второ място и ми е Тим. Аз съм то на четвърто място. Да, на четвърто място си. Брато, на второ съм. Ти баща сме. Брато, то на второ място ме фидна тигъра, брато. Как те фидна? Фидна ме, защото му помогнах да изяде това. И сега е на второ място, така ли? Да, аз съм то на второ и сега ще изям то на първо. Отивам при... Аз взех паричките. Йо! Не! Моя страна! Аз съм на второ място! Сега ще му изям, да му изям ли ти има? На кой? Къде се намериш да върши? Ами... не знам. Колко кажи къде се намериш, скъпи? Поне да стана на 10-то и видни. Не, бак! На трето си вече. На шесто! Изядахте, нали? Не ме. Ами, какво стана? В момента съм... не знам колко съм, но съм някъде около 100 в момента. Тоя лов ме изяде, човек, ама аз не съм умрял. Аз съм... Той нещо, аз съм при тълата Сириус, дето е с тикче и хикчето. Окей. Бела бе, изящно такъв. Изящи мене. Аз съм 146. Тълата Сириус. Ти от коя страна си му? Не знам. Не, аз съм при един друг, който ме фидва. Я си дай 20 корона. Брато, ако щеш ми вярвай, това, бях на второ място, чекнал, не само загубих мъста. Аз ще ви дадах клипа, бе, спокойно. И аз ще видя твоя брат. Аз вече клипа ми става 9 минути и нещо, сега ще го спираме. Моя е 8. И няма 8 и нещо. Спри да ми бъгваш, бе. Опа, извинявам се, че... Ето, да, ти виждам бота. Извинявам се, че постоянно се виждам, но тук що ядох най-вкусния хот-дог, приготвен от твоята майка, която не е ютубър. Но, ето, виж! Давай. Ботовете ми, бате, където поводени има бобене. Нупс! И това беше всичко този клип. И чао! Слива се, Коко! И това ще е всичко от моят клип.